сега 10 харесвания, защото доста рано пускам този клип, но много ми се иска да имам повече клипове на игри. И нека да продължим втора серия на Slime Rancher. Когато пиша първи епизод, втори епизод, а пък първия е на Minecraft, а втория на Garry's Mod, а третия е на Slime Rancher, да знаете, аз ще продължавам така до 200-300, това означава колко клипчета съм правил. И така, нека да започваме. Значи, в миналия епизод ви разказвах за тези слаймови. И това беше от миналия епизод, също кокошки се направихме и моркови. И така, нека да започваме. А сега мисля какво да направим сега. Само да помисля малко. Един мой приятел, той няма YouTube канал, ми каза, че когато сложим петел при тези кокошки, те го изяждат, или петела изяждат тях, не знам точно кое, и те излюпват малките си. Това сега много иска. И нека да започваме епизода. Така, тук знаем само да взема морковите. Готово. Тук кокошка има. Тук има някакъв слайм, това не го видях. Но както и да е. Нека да го видим. Да, това е розов, значи ще иска да яде. Аз мисля този слайм. Какво? Не ядеш ли тогава моркови? Яде моркови, ама друг път ще му дам. Много извинете, че кашлям. Малко съм настинал. Тук взех втора кокошка. И така, нека да бързаме. Тук има друго място. Тук ми показва, че е опасно, но както и да е, сега не е нощ. Те са други, аз ще бягам. Ето ги репичките. Аз ще бягам. Те сме трябват. Доста са. Това... вижте какво е сладичко. Отивай да те ядат. Къде си, бе? Отивай. Така, яшко. И аз съм зъл. Аз съм злодей. Тази кокошка ми трябва. Също и пител ми трябва, ама за сега не виждам. Както да е. Кажи, че този слайм ще яде по две. Хайде. Ядеш ли морков? Не, мисля. Но както да е. Натам мисля, че нищо друго няма. Да. И също ще ви кажа едно нещо. Вижте сега морето. Ако паднете в него, или паднете на друго място, или животът ви се изхъби, вие започвате от начало и си губите всички неща и минават към 2-3 дена и слаймовите са ви гладни, а вие нямате храна, можете от градинките да вземете. Ако сте в началото и нямате моркови или такива неща, можете от самия. Значи, този слайм ми изяде моя картоф, дето без исках. И вижте за какво ви обяснявам. Наблюдавайте. Няма го. Така си получава поне. Вървя си. Какво? Ето го. Той се спална пак. Но съжалявам. Няма да те пусна.
мога да го хвана. Иначе щях да го пусна пак в реката. Добре. Тук мисля, че не трябва да са гладни. Да. Какво правиш, бе? Те са гладни, бе. Ще оставя една репичка задължително. Тук ще ги изкопая. Стъмнява се, както виждаме. Не трябваше да ги храня сега. Но както и да е. Тези кокошки ще го оставя. Къде бяха кокошките? Тук. Пишете, забравих в миналия епизод да ви кажа, по-точно този епизод. Пишете в коментарите дали от какво се хранят кокошките, че много ми е чудно. Репичките да ни ядат, бе? Не. Така, нали? Не. Още има. Както виждам, няма, но както казват те. Тук там сега, тук трябва да събера слаймовете. Вай. Май трябва да правя оградка. Ауч. Те как са се разпространили, бе? Както и да е, веднага трябва да направя втора оградка. Обещавам, че ще направя и сега. Само да ми стигнат парите, трябва ми 350. Гадост.